Брашното и маслото се смесват в блендер. Прибавят се захарта, канелата и джинджифила. Смива се, докато се получат трохи. Чуква се яйцето и отново се разбива. Тестото се поставя в квадратна форма за торта с махащо се дъно, постлана с пергаментова хартия. Притиска се с лъжица и се прибира в хладилник за 30 минути. Пече се загрята на 180 градуса, фурна за около 15 минути и се охлажда. Тиквата се почиства, реже се на купчета и се пече в загрята на 200 градуса фурна до готовност. Около 45 минути. След това се охлажда и се пюрира. Смесва се с пудрата захар, крем сиренето, бурбонската ванилова захар и брендито. Разпределя се върху основата, заглажда се и се прибира в хладилник. Жълтъците и мишестето за шоколадовия пласт се разбъркват с 50 мл от млякото. Останалото мляко и захарта се загряват, след това се разбъркват с места с жълтъци. Готви се на умерен огън, докато крема се сгъсти. Отегля се от огъня, добавя се шоколада и се бърка, докато се разтопи. Крема се покрива с прозрачно фолио и се оставя да се охлади. След това се разбърква, към него се слага маслото и отново се разбърква. Маже се върху тиквения пласт, като се заравнява. Следва разбитата сметана, а накрая се украсява с шоколадовите стафиди. Десертът се оставя в хладилник за 6 часа да стегне.